Здравейте, започва Линия култура от Пловдив. Уверяваме ви, че ще сме живител на глътка въздух в паузата на това толкова интригуващо заседание на Народното събрание. Ето какво предстои да видим днес в предаването. Дългогодишният директор на Пловдивския куклен театър Виктор Бойчев с нова културна мисия. След дълга пауза театър Хент се завръща при своите зрители с нова програма. Изкуството да бъдеш човек. Аудиосборник на Валерия Минева Лира. Виктор Бойчев повече от 20 години оглавяваше Пловдивския куклен театър, като бе най-достоен наследник на легендарни имена, с които свързваме паметни десетилетия в 75 годишната история на този театър. Сега той поема нова културна мисия, като думата мисия в случая има поне двояк смисъл на призвание отговорно и на дипломатическо представителство, тъй като той заминава за Москва, където ще оглави Българския културен институт. Там здравейте! Добър ден. Драго ни е да ви посрещнем тук. Кога заминавате? От кога официално вече ли сте назначен на длъжността? Официално съм назначен от понеделник 26-ти, но не мога да замина, защото нямам виза още от Руското посолство. Благодарение на това, пък ние успяваме да се срещнем да, сега. Да, чакам визата. И преди сте ни гостували така на прага на оттеглянето от тази мисия на директора на кукления театър, но не си давахме сметка като чули колко перфектна орбита сте завършили с финала на вашето директорство. Първо, исторически ремонт на сградата на театъра, тази последователно устоявана мисия да привличате изключителни имена, режисьори, някак бе завършена с идването на Катя Петрова. Вашия наследник, уверихте се, че е изключително подготвен и обещаващ Петър Влайков. И ето, човек трудно може да си представи толкова съвършена структура, като демиург, някак си спокойно наистина може да... Аз мога да кажа, че просто съм имал късмет, че имах едни добри години, в които успях това, което съм планирал, с свой инат и талант да успявам да преследвам това, което искам, да направя всичко това за театъра, което смятах, че е необходимо. Не знам дали е късмет, тъй като, честно казано, доста от проектите ви бяха в открита опозиция на официалната културна политика. Знаете ли, майка ми е на 90 години. Тази година кара 90-та си година. Да ви е здраво. Здрава е още, още пише даже на компютър. И това, което така знам от нея, че 3 дена съм се раждал и съм бил между живота и смъртта. И най-вероятно тая опозиция, заедно с нея, сме я издържали. И затова съм и опозиция. И за мен няма значение какво са казали, а има значение какво е важно да се направи. И затова съм отстоявал тази позиция и продължавам да отстоявам по всякакъв начин. Аз съм подавал оставка на двама министри, между които на моя учител в Министерство на културата. Така, имал съм много случаи да докажа, че това, което искам да направя, не е за мен да си свързан с службата и мястото. И, да. Така, това е според мен най-важното. Всеки човек се ражда с мисия, аз явно имам така. Това е един пример за всички службогонци, които нали, на всяка цена държат да си отстоят местенцето, че може и отстоявайки себе си да бъдеш дълго време на едно място и то с такъв резултат, който е абсолютно безспорен. Аз това, което постигнахте за тези... Вие говорите за резултата. Аз, примерно, ако питате мене, мога да кажа някои работи, които съм искал да направя, не съм успял да ги направя. Но това вие не го знаете. Че от сега нататък театърът остава част от вашите занимания, нали? Както казаха колегите, ти сигурно ще продължаваш да ни следиш какво правим, защото едно от важните неща на ръководителя, освен нещо да разпореди, да проследи как се изпълнява и какъв е резултат. Аз винаги съм се смял с това и съм казал, че съм потомствен директор. Моя баща беше такъв и той беше и дипломат известно време от своя живот. Това беше между 69-та и 73-та година, когато и аз живях в Москва. Така че Москва е, как да кажа, някакво връщане към детството, към 122-ро училище, където започнах да уча в Москва на една улица затворена, така малката му като переулък. На улица Горки тогава сега е... Ще видите, като утре и така е. Тоест, вие сте достоен наследник и на баща си, освен на всички тези имена, белязали кукления театър в Пловдив, нали? Аз съм се базикал с това, но може би има някакво значение, защото пред очите ми беше един човек, който отиваше сутринта
в завода за първа смяна в 6 часа и се прибираше след 10:30, когато трета смяна е застъпила. И така неговия пример и всеотдайност, която е имал към работата си и резултатите, които е имал, където е работил навсякъде, го доведоха до накрая до главен експерт на Министерския съвет по тежко машиностроение за България и за всички обекти в чужбина. И пред очите ми израснаха много заводи, с които съм видял как са станали. После видях как изчезнаха. Mm-hmm. И така. Видяхме преди малко кадри от един спектакъл за 70 годишнината. Сега скоро, когато ви изпращаха вашите колеги и какво изпълняваха на изоставените актьори. Имаше имаше хор на изоставените актьори. Хор на изоставените актьори. Но някакси ми напомни и кадрите, които съм гледал от Златния фонд на БНТ Пловдив с изпращането на вашия предшественик Васил Апостолов. Със същата любов и със същата фантазия го... Така, да. Макар че, разбира се, вие казвате, че след него сте така подхванали театъра в едно незавидно положение, но все пак 90-те години... Не съм казвал години... такова нещо, даже напротив, казвам, че съм се опитал нищо от това да не разваля. Нищо от духа, но... А това, че годините бяха трудни, сложни и... Така, в един момент беше останал театър малко в едно положение, в което не знаеше на къде да поеме. Това е съвсем друго нещо. Mm-hmm. Но преди това, много скоро до това, той е имал невероятни върхове и така, господин Апостолов е бил мощен гръбнак. Всъщност, администратора на един театър, какъвто бях, освен художествен ръководител, е да успее да осигури необходимия комфорт на артистите, в абсолютно съпротивленото срещу тях така административно-финансово нежелание нещо да се случи, той да успее въпреки всичко да го направи. Това е. Затова очертахме този градеж, не повторим, който направихте и в творческо, и в административно, и в инфраструктурно отношение. Но ако се запътим сега за Москва, знаете ли какво ви предстои в началото на вашите стъпки? Вие защитихте концепция, разбира се. Може би 24 май, който там също се празнува в... Да, сега предстои един голям концерт на 24 май в Москва, да. На който концерт коментирахме с Майя Праматарова, която е там в момента човек основно, който движи цялата програма на културния център. Поздравете я, моля, от нас изключително. На всяка цена. Майя ми каза, че 24 май ще бъде повод да се запозная с всички основни... така, ръководителя на библиотеката Рудомино, където се помещава Българския културен център с посланници. А вие имате идея да се смени това място? Да, по принцип. Разбира се, за да стане това има много условия, които трябва да бъдат изпълнени. Да. Не знам кой ще бъде министър на културата, съответно министър на външните работи, за да се случи всичко това, което така, по принцип смятам, че трябва да се случи, но Българския културен център се намира в една огромна библиотека, чувства се комфортно, защото използва всичките възможности. Искам да ви кажа, че в Русия библиотеките са изключително добре финансирани. Не само в Москва. Бил съм в библиотеката на Рязан, която е на 200 км, някъде 200 и няколко от Москва. Искам да ви кажа, че това беше перфектен културен център, направен от до невероятно. Тоест, Руснака, освен за ракети, си дава парите и за култура. За това друго, е всеизвестен факт. Така е. Да, не само за библиотеките, и за всички и всъщност това е нещото, което според мен ги държи актуални, живи и възможни да се съпротивляват на, така, на огромното нежелание на някого да съществуват. Благодаря ви. Надявам се, че ще имате път насам и след това и ще ни разказвате в детайли какво сте предприели. Аз мисля, че не само аз мисля, че и много пловдивчани творци ще имат път натам. Така, това звучи Боже. Като обещание. Не е обещание, това е решение. А това е решение, да. Точно така ви е. Добре, благодаря ви за решението да присъствате при нас на Изпроводяк. На добър час, благодаря, на Виктор Бойчев. Благодаря, бяха добри години, когато бяхме заедно. И аз благодаря за цялото така сътрудничество с вас и с БНТ. То ще продължи и с настоящия директор, който наистина е ваш... поне за момента, изглежда като обещаваш наследник Петър Влайков. Сега се отправяме към още нещо свързано с театъра. Един скетчов отказ първо да видим от театър Хент, който е посветен на пребиваването на сценичните изкуства в тази усложнена обстановка. Работим дистанционно.
онлайн. Офелате тук. С компютри, телефони, кабели. Прословетият театър Хенд, който също поема по нов път, можем да кажем поема на чисто, ако се хванем за едно от заглавията на премиерните им спектакли, които предстои да видим тези дни. Сега при нас е Ивомир Игнатов Кени, който е лицето и сърцето на този театър, неговият основател. Основател, здравейте. Здравейте. Радваме се да ви посрещнем и вас тук. Вижте колко хубава театрална група сме заформили, която ще продължи да, и след това. Видях и Виктор. Виктор Бойчев беше любител на вашите спектакли, често ви посещаваше, знаем. Да. Сега какво предстои за театъра? С какво е свързано това ново начало? Оставям на вас дали да анонсирате първо фондация Red Nose или предстоящите премиери. Ново начало не е. По-скоро не може буквално да се каже рестарт. Ние не сме спирали. Почти бяхме спряли по време на пандемия. Правихме други неща. А Red Nose е просто една промяна в юридическото лице на театъра. Което обаче ще има и по-различна дейност. Ами така, да, включва се и в целите на Red Nose се включват и цирк. Преди го нямаше това нещо, т.е. малко разширяваме така дейността си. Аз съм отворен към всякакви всякакви представления. Сцената ни е малка, така че като пространство. Много големи неща са правени на малки сцени. Истина е, да. Като казвате цирк и премиерата, спектакълът Чисто, той също е така с по-скоро съвременен цирк или поне с такива елементи. Ами това е смесица между куклен театър, драматичен театър, клоунада и цирк. Интересно е, направих нещо, с което призовавам колегите да пуснат откази от него. Да, извинявай. Слагайте маски. Продължете си мисълта, моля. Това, което виждате, всъщност е поздрав на студентите на Теди Москов към колегите, актьори, за празника на театъра за 27 дни. Ние го направихме за половин ден. Го снимахме. Аз бях асистент на Теди в продължение на 2 години. В Пловдивски университет и точно това ги учих на клоунада. Това ми е специалността. Всъщност съм завършил куклен театър. Не съм си взял дипломата още. Ами така се стекоха обстоятелствата. Не е страшно. Понякога пречи. Това е като не карам кола. Мисля, че това е нещо, нямам за което... Нямам на колата, обаче понякога пречи. Също нещо, за което няма място за предубеждение, както за малката сцена, така и за дипломата. Red Nose е насочена, в крайна сметка казахме с думи прости, че ние се занимаваме с театрална клоунада. Да. Аз съм поклонник на всичко, що е правено от големите комици. И в България, главно на Юлия Огнянова, като съм върл фен на Теди Москов. Който е нейн ученик, знаем. Да. И на Лео Капон, и на Сашо Морфов. Това са ми така фаворитите. Ако не се лъжа, все нейни ученици, да. на Юлия Огнянова. Именно. И ако пропускам някой, извинете. Всичко, що е правено от нея, всъщност тя беше причината да започна да се занимавам с клоунада и с импровизация. И така беше решен театър Хенд. Кръстен е Хенд, ръка, защото първоначалният сбор беше в чужбина. То е ясно какво е. В смисъл не е някакво чуждопоклонничество. Иначе Red Nose... Също не е чуждопоклонничество. Не, това си целта да се изписва на български и на английски, е защото имаме фенове и в чужбина, така че... А във Франция нямате ли? Искрено се надявам, че можем да играем и там. Да, в Оряк има един много голям фестивал, на който можем да покажем нашите неща. Цел ми е също и Фринч в Шотландия и такива по-големи комедийни фестивали. Аз изповядвам едно такова вярване, че комедията трябва да е остра като нож, а не просто забавна. Тоест всичко, което правим е ангажирано с проблеми. Ами така и така в центъра на всяка комедия се намира
глупостта, изопачаването и подигравката с глупостта. Тая дума е като мръсна в България, обаче според мен си е абсолютно правилна позиция, като видиш нещо глупаво, да го посочиш, да му се надсмееш. Абсолютно. Това ще направите и с някои от премиерните си спектакли, да речем, този, да, който се казва Прасета и е посветен на корупцията по някакъв. Прасета е, да, Прасета е един малко пантомимен, по-скоро няма никакъв реквизит. За мен е хубаво да няма почти никакъв реквизит, да е бедна сцената, защото така изпъква работата на актьора повече. Това си го вярвам аз, не знам. Колеги, все пак няма ли да видим кратък откъс от спектакъла Чисто? Да, извиня. Чисто, вие го гледахте, mm-hmm. Чисто е направен изцяло без думи. Няма нито една дума. Това обаче не е направено като пантомима, а просто няма нужда от думи. Има само действие. Докато в Прасета има много така жонглиране с думи. То е изумително бързо представление. Те са много са забавни, много са смешни. Участват две актриси, които миналата година завършиха при професор Александър Илиев. Тук в Пловдив една студентка от клас Теди Москов и един актьор завършил при Румен Рачев. Една така цветна комбинация. Да, да. Резултатът е страхотен. Много бързо се справят. Забавихме се заради това, че вече месец репетираме, но това забавяне във връзка с пандемията, с ограниченията. Все пак гледаме, спазваме, нали, мерките. Да, да. И сега е малко по-отворено. Надявам се скоро всичко това ще се развържи. И вероятно спектакъла с обозначена дата, 14-ти или 14-ти, или, това, може да кажем, това е от, животни, да. Това е едно представление изцяло направено с студенти от почти целия клас, да не казвам целия. Ами те са 14 човека, 10 глупости, говоря. 6 човека играят вътре. И аз се очудих за такова множество. Ами, не е типично. Събират се на нашата сцена. Браво. Което е интересно, защото сцената е много малка, 4 на 4. Те са много надъхани. Това са студентите, които не спряха да работят през по време на пандемия. Стават все по-добри. Всички са талантливи до един. И сме много близки приятели вече във връзка с това, което правим. Те са заразени от болестта театър и вървят в правилна посока. Освен това, Теди е много интелигентен. Както вече казах, аз съм фен на всяко едно негово представление. И освен всичко, освен това, на което ги учи, той им сипва информация с кофе. Имам предвид, кара ги да гледат кино, за което те не са чували, да четат книги, които не са чували. Това е много важно. Това е за един... една от мисиите на обучителя също, макар че някои хора трудно го приемат. И аз трудно приемам, че трябва да приключваме. Но каква покана можем да отправим от сега с някаква точност? Месец май следват три премиери. Едната е тази, която вие гледахте. Да. Всъщност четири. Грешка е тема. Четири премиери. Едната е тази, която гледахте. Вие, това е предпремиерно представление. Трябва още малко да слуш лайфа. Другата е Прасета. Много бърз комедиен спектакъл. На по-страшно темпо. Ако някой е гледал представление на Хент, знае за какъв вид комедия става дума. Червената шапка е един стар проект на Хент театър, сега е изпълнен от деца. Добре. От детската школа към Хент, в три екипа и са много добри. Те са изумителни. Добре. Аз обичам да работя с деца, материали за възрастни, защото звучат по-сериозно. И четвъртия? И четвъртия е Тайна. Добре. Ви кажа името, то е Red Nose News. То закача леко телевизията, но е малко по-различно. Добре, ще развием мисълта при следващата среща за децата, когато играят пиеса за възрастни, как звучи по-сериозно, защото звучи наистина интригуващо. Благодаря. Програмата ще изгледа скоро. Благодаря. Ще следим програмата на Театър Хент и вие следете, струва си. Благодаря на Иво Игнатов за това присъствие. Сега ще въведем следващата ни гостенка също с отказ от нейно произведение. Валерия Минева Лира и нейната нова аудиокнига «Изкуството да бъдеш човек». Всеки ден, по едно и също време, тя преминава по улицата, а след нея весело се носи жълт балон, завързан за дълга връзка, която тя стиска в малката си длан.
Първият път, в който я видях, беше сряда след обед, след работа, когато волята ме напусна, изгонена от прекалено опънатите ми нерви, и затова блажено запарих цигара на терасата, въпреки февруарския студ. Валерия Минева сега е при нас. Здравейте, радваме се да ви посрещнем. Здравей, отново. Отново, да, защото сме се виждали много пъти, включително да. По повод вашата пиеса «Транзит», която дебютира в Габровския театър. Една изключителна сцена. Поздравления. Благодаря. А сега сцената е по-различна, но също е свързана с театъра. Ние така сме привързали днешните ни гости, че така или иначе дори да преминават в друго поприще, театъра остава част от тях. Аз може би много набързо ще кажа, знам, че времето ни притиска, обаче аз всъщност съм бързо работила в Хент дълги години и Кени е един така от учителите, които ме запознаха с кукления театър, така че определено компанията днес ми е много приятна. Зад колисите има предвид, която се случи. А тук не е ли? А, и тук е приятна. Но просто не очаквах да го видя. Теб очаквах да те видя и ми беше така изненадата много хубава. Различни проявления на изкуството да бъдеш човек. Да. Изкуство ли е? Ами за мен е изкуство, защото е наистина майсторство да бъдем хора и да запазим човечността си и по-скоро не тази човечност, която сме свикнали да клишираме по някакъв начин и да идеализираме, а да търсим наистина тези малки неща в себе си, които ни карат да осмислят дните ни и да се чувстваме пълноценни хора на тази земя. Защо пък да ни я идеализираме? Вашите герои преживяват катарзис често след срещата си с най-ненадейни образи. Ами, по-скоро да няма претенция това колко всъщност е възвишено да бъдеш човек, а по-скоро да колко е човешко да бъдеш човек. Да, точно така. Колко понякога е просто да намериш този катарзис, както моите герои. Понякога път той се крие в много прости неща, стига да сме готови да ги видим. Готови ли е точната дума? Ами, по-скоро, хващам се за някои от героите ви, които никак не са готови да изживеят такова нещо, но така или иначе се случва. Ами, то понякога път човек не осъзнава какво, по-скоро как беше, не това, което имах, не това, което исках, но беше това, което имах нужда. Така че понякога път дори ние да не го усещаме така, може би е дошло време за нещо, което да се промени в съзнанието ни, в ежедневието ни, в мислите ни, във всичко. Дали пък не е дошло нещо, което да ни накара по-конкретно да подходим към разговора, тъй като хората, които не са чели разказите, не знам дали ще успеем да ги убедим за какво става дума. Дано сме събудили тяхното любопитство, понеже това е... Ами книгата е, вътре в нея са събрани 17 разказа и всички те са обединени от тази тема за човечността и в тях има много така обикновени хора, някои пък са малко по-фантастични като герои, но идеята е всъщност, че както казахте, всички минават през един катарзис и научават нещо за себе си или за света и може всъщност тя не е в хартиено издание все още, а в аудио вариант. Който може да се чуе в най-популярната платформа за слушане на аудиокниги. Да, вече е качена онлайн и може да се намери, както и във Facebook страницата на книжката на Изкуството да бъдеш човек. Там също могат да чуят откъси от книгата. Всъщност има няколко разказа, които са си свободно достъпни. Ами да, това всъщност беше заложено, понеже е финансиран от Национален фонд култура проекта. Да. И това беше заложено в самия проект, че някои от разказите, 5 на брой, ще бъдат достъпни изцяло безплатно в YouTube, така че който има желание, може да ги намери там. 5 от 17, единствено бройката ли ще допринесе за това да ги видим един ден в хартиен вариант? Ами планираме го, говорихме го с издателството, защото темата продължава да ме вълнува и мисля, че има още какво да напиша и ми се пише. Но просто искам малко да доразвия дори тези, които вече са написани, защото като един така... Ами, винаги, когато ги прочета, примерно след 6 месеца, винаги има нещо, което бих така... Това ще е безкрайно, предполагам. Да. Ами, няма да бързам. Със сигурност ще има хартиено издание, но не мога да кажа кога все още.
привързаността към театъра не уточнихме също в конкретика. С определени актьори работите, да, и вие самата, да, изчитате някои от разказите. Ами да, аз имах голямо желание да прочита част от разказите, но работя с актьори, които съм работила в Транзит. Елена Замяркова, Божидар Георгиев и всъщност Стоян Руменин. Той е, така, има двойна роля. Хем прочете част от разказите, защото е актьор, но се занимава с музика дълго време. Да. Композитор е. Той написа и прекрасна музика за сборника, понеже така ги споява разказите и им предава една цялост. Използвате тази музика обаче не за перманентно въздействие. В повечето време си чуваме единствено текста, да, но в началото и в края, като някакъв... Ами като някакъв транзит. Като някакъв транзит, да. Да, като някакъв транзит между разказите, защото исках да оставя текста сам да говори за себе си, да не се натрапва тази музика през цялото време. И мисля, че така се получи по-добре, защото самата музика можем и да я чуем между разказите достатъчно време. Надявам се хората наистина да събудим тяхното любопитство и да потърсят книжката и ще чуят самите те и текстовете, и музиката, и изпълнението на актьорите, защото те нямаха опит с аудиокниги, но се справиха, мисля, много добре. Достатъчен е актьорския им опит, който по някакъв начин... Да. Да, разбира се, различна изява е сцената и този тип представене, но... Ами, те бяха, да, те, може би и те самите бяха малко притеснени с всяко ново нещо, но беше им приятно. Така че винаги, когато нещо е приятно, резултата не винаги, но в повечето случаи е хубав. Благодарим. Оставаме с пожелания за продължаване на всичко това, което правите, и все пак да го видим на хартия. Все още книгата си остава най-достолепния. Ами, аз честно казвам, смятам, че това е най-добрия начин, вариант, да, и много ще се радвам да я хвана така в ръцете си и да и прелиста страниците. Благодаря на Валерия Минева Лира, финален гост в днешното издание на Линия Култура от Пловдив от 21.30. Вероятно се надявам, че ще може да видите и арт стрим с още картини от артистичния живот в Пловдив и наоколо. Приятна вечер!